Здравейте! Стартираме влога в неделя след обяд. Ще правя заготовка за вечеря и отивам да тренирам. Станала съм рано, изчистила съм, напазарувала съм. Сега остава да сготвя вечерята и да отделя малко време за себе си. Ежедневната тренировка. Вечерята днес ще е картофено пюре и шницели. Сега ще сваря картофите и ще направя пюрето преди да отида да тренирам. Ще се приготвя шницелите. Сега моята версия на шницелите е кайма, която сме овкусили по вкус. Аз слагам яйце, галета вътре в нея, сол, черен пипер, чубрица и малко кимион и лук. Хубаво я умесвате. Много бързо трябва да намачкам картофеното пюре. Картофите са готови. След малко тръгвам. Ето това е червилцето гланц. Исках точно някакъв подобен малинов цвят, макар че тук на камерата да изглежда по-различно. И много ми харесва как стои. Съвсем леко и нежно. Се пребера, ще довърша вечерята. И ще си говорим, вероятно. Ето. Пюренце и шницел. Добро утро в понеделник. Време е за начало на работната седмица. Плановете малко се промениха и тренировката ми ще е вечерта, не сега сутринта. Не си чух алармата, но няма проблем. Аз така или иначе обикновено тренирам вечер. Обедна почивка съм. Отивам да си взема ядки. Понеделник завършва с прибиране от тренировка. Вечерята ми тази вечер. Нарязана краставичка с сол, шницел и задушени зеленчуци. Добро утро. Часа е 6:30, време за тренировка. Вторник вечер, прибирам се от работа. Добро утро в сряда. Време е да се ходи на работа. Трябва по най-бързия начин да се гримирам. И тъй като ви снимам как се гримирам, ще го направя на необичайно за мен място. Това е крема за лице, който ползвам към момента от Yengis. Не е лош. За цената си върши работа. Хидратира кожата ми, а моята кожа е достатъчно суха. Сега имайте предвид, че аз не се гримирам по правилен начин, не съм гримьор, но това е моят начин. Фондютена на Max Factor Miracle Pure. Между другото, той ми свършва и аз от години го ползвам него, защото е лек и има glow ефект. Моята кожа е суха, аз не ми понасят матови фондютени. И не ми му понасят матови фондютени. И този ми беше супер. Обаче последния път, като трябваше да си купя резервен, нито в DM го намерих, нито в Lily. Използвам такава козметика, другерина на този етап. И си купих един друг, ама сега нямам време да ви го показвам, ще ви го покажа друг път, но мисля, че пак беше на Max Factor.
хайлайтер, който знам, че май не е модерен. Само че аз харесвам да има блясък. Офра. Ружа ми е на Офра. Като съм щупила капак. Мокри са четките за сенки, защото повече, за да не се прашат евентуално. Тези са, не знам на коя марка, Catrice Essence. Имам и други, но не са решили да съм с тези. Тоест аз се кремирам за 5 минути. Имайте предвид. Особено когато бързам като сега. И се размазах, ама и сега ще го оправя. И последно, червилото ми е на MAC. То е почти свършило в един малинов цвят. Което червило много ми харесва, но се размазва, честно казвам, на MAC. Не са направили кой знае какво. И след малко ще ви покажа как ще стане, като си оправя и косата. И се търся подобно червило в подобен цвят. Но до сега не съм се намерила такова, което да ми харесва. Добре, аз съм готова да тръгвам за работа. Работният ден приключи. Отивам да готвя и после тренировка. Това е вечерята ми тази вечер. Гофрета от картофки, яйчице, кашкавал и краставичка. Прибрах се от тренировка. Ще вечерям гофретата от картофи с яйчице и краставичка. И с това мисля да сложа край на този влог.